Преди няколко месеца говорих с мой приятел овощар, който има много богата колекция от растения в градината си. Споделяйки различните видове, които отглежда, той ми спомена за вид дрян, който ми беше неизвестен до тогава. Това бе Cornus causa, известен като японски дрян. Знаех, че има американски и азиатски видове дрян, които се отглеждат заради цветовете си, но честно казано не бях много заинтересован от тях. Това, което не знаех беше, че този вид дрян има ядливи плодове. При това тези плодове изглеждат много интересно, почти извънземно. Имах празно място в градината си и реших да купя дръвче от този вид и да се опитам да го отгледам. Стана ми любопитно къде точно в род Cornus се намира този вид. Знаех два представителя от рода – дрянът и кучия дрян. И двата представителя са широко разпространени в нашата флора. От предишни опити, а и от овощарската литература, знаех, че дрян не се пресажда на кучи дрян. Всъщност, двата вида са доста различни и се намират в различни групи в рода, не са чак толкова близко родствени. Различната структура на цветовете и плодовете им го потвърждава. Очаквах, че Cornus causa е по-близък до групата на кучия дрян. Отворих си филогенетичното дърво на род Cornus и за изненада видях, че всъщност Cornus causa е много по-близък роднина на Cornus mas. А кучия дрян Cornus sanguinea, заедно с декоративни цъфтящи видове, като Cornus alba, са от друга група. Тоест, японският дрян е по-близък до обикновения, а не към кучия дрян. Тогава реших да се опитам дали мога да присаждам Cornus causa на обикновен дрян. Събрах калеми и започнах да ашвадисвам в началото на февруари. Това е дрян, който купих от разсадник преди години. Той дълго време не цъфтя, не плододава, аз последствие го нашладисах точно тук с един друг доста едър дрян. Обаче той взе пък тръгна да цъфти и миналата година и двата дряна бяха с добри едри плодове. Тук надолу е купешкия сорт, а тук нагоре си е един стар сорт, който ние имаме от години. Сега обаче ще пробвам да му ашвадисам Cornus causa. Ето, присадката на този дрян е готова. Тук сложих лента за присаждане, за да не изсъхва, а тук завих с черен изолирбанд, за да привлича февруарското слънце. Днес е 19 февруари и открих този дрян, на който ще се опитам да ашвадисам Cornus causa. Ето този дрян с няколко разклонения. На този клон ще сложа един вид дрян, а на другия клон ще сложа друг вид, за да изпробваме съвместимостта. Ето, подготвих този дрян за ашвадисване. Той беше див, с малки плодчета, като това съм го оставил нагоре, тези клонки съм ги оставил, за да може да подхранва растението през годината. И в случай, че присадките ми се хванат, ще отрежа останалата част и тук ще има хубав дрян. Тук обаче ще направим един интересен експеримент. Ще сложа тук и тук едър дрян, който си е нашенски. А тук ще сложа Cornus causa, за да направим експеримент. Ето, вече сложих два калема от нашенския дрян. Хубави калемчета са. И
Камерата не ще да фокусира. А ето тук можем да видим, този отдясно е от обикновен дрян, докато този отляво е от кормускоза. Сега с кормускозата ще я сложа тук, за да видим какви ще бъдат резултатите. Присаждам ги по един и същи начин, в един и същи ден, на едно и също дърво, така че би трябвало да си покажа. Ако тези две си тръгнат, а това не означава, че има несъвместимост между козата и нашенския дрян. Докато ако нито едно не тръгне, значи просто аз не мога да шладисвам. Ето там са дряновете, които присъдих. И тук направих същото нещо на този дрян, като това е кормус мас, обикновен дрян, а това е кормус коза. Намерих един дрян, на който искам да пробвам да шладисам нашенски дрян и кормус коза. Ще сложа нашенския дрян на единия клон и кормус коза на другия клон, за да ми послужи като контрола. Ето вече направих двете присадки. Тук съм сложил нашенски дрян Cornus Mass на Div Cornus Mass, а тук съм сложил Cornus Causa. По едно и също време, на една и съща подложка, по един и същи начин. След няколко месеца ще ви споделя резултатите от това присаждане и ще разберем какво се е получило. Тук отново съм използвал същия метод. Сложил съм едно калемче Cornus Mass и едно калемче Cornus Causa. Дясното е нашенски дрян, лявото е Cornus Causa, а подложката е обикновен дрян. Ето, вече започнали са да набъбват пъпките. Днеска е 22 февруари. Позакъснях малко с дряновете, обаче тя е годината. И годината е късна, пролетта е късна, така че ще видим какви ще са резултатите. Тук има една присадка, а ето там горе има втора такава присадка. Днеска имаме страхотно време, край на март е, и аз съм се запътил да шладисвам дряновете. Малко позакъснях с тях, но както виждате, пролетта също позакъснява, така че мисля, че няма да има проблем. Тук открих няколко дряна, на които ще се опитам да присъдя Cornus Causa. Един, втори, трети с по-малък диаметър. Ще сложа останалите ми калеми от Cornus Causa на тях и ще ви споделя резултатите. Ето това представлява присадката. Както виждате, идеално съвпадат камбиалните слоеве и тук съм вкарал под кората на дряна. Тази присадка има много добри шансове да се хване. Днеска сме 15 май и тук ви показвам един млад дрян. Ви показвам, който изглежда доста добре, и на него бях присадил Cornus Causa на 11 февруари, преди 3 месеца, и виждаме, че присадката е тръгнала. Естествено, това не означава, че видовете са съвместими. Трябва да изчакаме и да видим. Здравейте! Днеска е 30 май и в момента разглеждам дряновете. Какво се е случило? Тук имаме един обикновен дрян. На него бях сложил един калем обикновен дрян, едър, още един едър дрян, и тук бях сложил Cornus Causa, който не се хвана. Виждаме, дрянът има хубав приръст. Това е положението. Преминаваме към следващия дрян. Ето тук съм сложил едроплодния
чесваме листата, които са тръгнали от дивото. А тук, много интересно, виждаме от тук корнус коза тръгва да расте. А тук в края нещо е прегризало попките, обаче те избиват отдолу. Искат да избият отдолу. Това също корнус коза се е хванал върху нашенски дрян. Ето, тук се вижда по-добре, има прираст и тук тази попка бива много. 15 юли е. Плодовете на дряна наедряват. Доста добре изглеждат плодчетата. А ето е нашата присадка от корнус коза. Доста добре изглеждат листата. Доста интензивно зелено. И на този етап не показват никакви признаци на несъвместимост. Ще следя как се развиват за напред и ще ви споделям тяхното развитие в бъдещето. Така изглеждат контролите от едроплоден дрян в средата на юли. Както виждате, доста силен растеж. Ето и другата присадка. И двете пъпки са тръгнали доста силно. А присадката от корнус коза, както видяхме и по-рано, е изсъхнала. Преминавайки към следващото дърво, ето е контролата от едроплоден дрян. Доста силно се развива и тя. А това е леторастът от корнус коза. Малко са и поизядени листата, но тя е избила нови листа и продължава да расте. Ето и нагледен пример, защо трябва да използваме контроли във всеки един експеримент. Това е калем от обикновен дрян, който се е хванал, но е пораснал съвсем слабичко. Ако това беше някой вид, с който експериментираме, бихме предположили, че съвместимостта не е добра. А тук причината е, че не съм почистил избилото от дряна. Тази присадка е направена далече в гората и не съм ходил при нея. И виждаме, че двата калема са се хванали и корнус коза от лявата страна и обикновения дрян са се хванали, но растежът им е слаб. Всъщност, корнус коза тук има няколко избили листенца, така че изглежда по-добре от контролата. Но ако бях почистил тези леторасти по-рано, тези, които са избили, може би щяха да се чувстват по-добре.
Затова е много важно периодично избиващите леторасти от подложката да се почистват. В противен случай, ето такива мънички ни остават леторастите от калема, а подкаралите отдолу леторасти избояват. Но в крайна сметка и двата калема са се хванали и ще продължат да растат до година. В крайна сметка можем да кажем, че повечето калеми, които сложих през февруари, се хванаха, а тези, които сложих през март, не се хванаха. Тоест, за присаждане на дрян, януари и февруари са по-подходящо време. Освен това, не трябва да заключваме бързо, че Cornus causa на Cornus mass е успешна комбинация. Трябва да следим тези дръвчета и да видим как ще се развиват през следващите 2, 3, 5, 10 години и чак тогава можем да направим някакви заключения. Бих искал да повторя експеримента отново в следващата година, като присаждам през края на януари и началото на февруари. Освен това, бих искал да използвам по-дебели калеми от млади леторасти. Тази година присаждах с това, което имах. За съжаление, дръвчето, което закупих и засазих в моята градина, изсъхна. Кореновата му система се беше вплела в саксията и то нямаше как да оцелее. Ако имате възрастно дърво от Cornus causa, много бих се радвал да ми изпратите калеми и следващата година да експериментирам отново. Естествено, и вие може да се включите в експеримента. Това е всичко от мен за сега. До скоро!